Обществата в световен план се делят на три части. Такива, които са забили поглед в миналото, такива, които живеят изцяло в настоящето и такива, които гледат в бъдещето. Тези, които са се втренчили в миналото, се гордеят с постиженията на предците си, но са неспособни да им подражават. Именно защото живеят с миналото и не осъзнават реално протичащите промени около тях. Те дърпат страната назад, искат да върнат това, което е било, но всичко се променя и това, което е вършило работа вчера, днес я спъва. Онези, които живеят в настоящето, се интересуват само от себе си, ден за ден, всеки ден. Едни заради бедност, душевна и материална, други заради алчност. Едните са обзети от страх, стрес и апатия, а другите от корист, завист и жажда за плътски удоволствия. Те смятат, че парите са основно средство, което ще реши проблемите им, ще им даде сигурност и стабилност. Но те са жертва на промени и вярват, че с пари могат да си осигурят един остров на спокойствие, където блаженно да изживеят дните си, без да се налага самите те да се променят. Това се нарича живот в безвремие, в едно безкрайно тягостно настояще, когато хората се вкопчват в днешния ден и се страхуват от утрешния. Онези, които живеят с мисълта за бъдещето, са хората, които движат света. Те осмислят това, което е било, и това, което е в момента. Но, освен тези факти, чертаят пътя на бъдещето развитие. Те са откривателите, мислителите и идеолозите на обществото. Спокойно могат да бъдат наречени строители на новите обществени взаимоотношения, на хуманизма. Те са тези, които търсят смисъла на живота. За съжаление, днес в света тези, които гледат към бъдещето, са подложени на убийствен натиск и вероятно ще бъдат претопени от останалите две групи. Мой специален гост, Светлозар Василев. Здравейте, добре дошли. Здравейте, добре заварил. Една игра на въображението ще се опитаме заедно с вас да сътворим днес и да разсъждаваме в тази посока. А какво, ако ние съвременните хора окончателно сме загубили разсъдъка си и се движим хаотично в едно общество, в което не откриваме идентичност и ценности? В известен смисъл това е дилемата на съвременния човек. Винаги е била дилемата на човека. Как нашата индивидуалност и тази принадлежност към обществата, които сме създали и в резултат на това възниква цивилизацията, могат да съжителстват съвместно, без да си пречат много. Защото индивидуалното и социалното винаги са в конфликт помежду си. Ние имаме потребности като индивиди, всеки един от нас, които според психологията неизменно са в конфликт с цивилизацията. Това посочва много добре още Фройд. И това да се намери баланс между принадлежността ни към групата, към общността, винаги означава компромис с нашите импулси, желания, мечти в една или друга степен. Вие имате една чудесна статия за варварството на цивилизования човек. Ние сме общо взето непроменяеми от гледна точка на несъзнаваното си, но това, което е различно, е самото общество. Ние всички знаем, че обществото се променя, развива или по-скоро флуктуира между едни фази на цивилизованост и варварщина. Миналият век имаше 2 световни войни, например, в които умряха милиони. И по-цивилизовани стадии и моменти, които ни позволяват да проявим нашия капацитет и да живеем солидарно с другите в по-голяма степен. Въпросът е, че съвременността е различна сега с няколко неща. Едното е
промяната на ценностите и символите, постмодернизма, при който спира да има един авторитет. Второто нещо е тероризма, тази глобална заплаха за всички, която ни поставя отново в едно състояние на очакване и страх и несигурност в много по-голяма степен, отколкото предишните поколения. И третото е това, което ние в психоанализата наричаме колективна вина. Става дума за несъзнавана вина, свързана с задоволяване точно на тези страсти, които са изпуснати като дух от бутилката. Завистта, алчността, ревността, които се проявяват през различните векове под различна форма. Преди като империализъм, колониализъм, нещо, за което западният човек, изследванията показват, се чувства несъзнавано виновен, дори обикновените граждани. И сега разрастването на големите корпорации на цената на страданието на по-бедните народи, които отново карат различни прослойки на населението да се чувства виновни. Така че творците, и моята книга се занимава в последния си раздел най-вече с това, с социалната несправедливост, от областта на изкуството, на киноизкуството, улавят тези емоции, включително несъзнаваните тревожности, породени от тези промени, от липсата на стабилни институции, на стабилни политически режими, които ние всички виждаме в Америка, сега в Великобритания, Европейския съюз, и ги изобразяват в своите произведения, например в филми, които, слава Богу, стават достояние на зрители по цял свят и чрез тях ние можем да се докоснем до собствените си притеснения, да ги видим материализирани на екрана и да се замислим за това къде сме ние в цялата тази схема. И къде сме според вас? Ние в социален и икономически план може да сме маргинални, но от гледна точка на духа на времето и емоционалната окраска, ние я усещаме и се преживяваме, също както и другите жители на Европа или на Америка или на Азия. Искам да ви провокирам, ако позволите с един въпрос. По-глупав ли стана българина днес или по-умен? Как си го обяснявате всичко това? По-различен. Възпитанието започва да е все по-рядко явление. Да, мисля, че това е свързано точно с това размиване на сигурните ценности. Мисля, че това е свързано с провала на българските институции и на българските поредица от правителства да внесат сигурност и да внесат модели на поведение и подражание, с които ние да се идентифицираме и да кажем, да, искаме да бъдем като този или като тази жена, или можем да разчитаме на полицията или на армията или на здравните заведения безпрекословно. Нещо, което го имаше до голяма степен преди, или можем, вече не можем, но преди можехме да се отграничаваме много по-лесно, например от авторитарните режими, комунистическия строй и неговите лидери, докато сега нещата са много по-размити и е много по-трудно да се каже кой е добър и кой е лош. Знаете ли, понякога, сега гледам вашата книга "Огледало на въображението", може ли това огледало на въображението да ни изиграе лоша шега? Може. Въображението е много важно за емоционалния живот и развитие. Без него ние не сме хора. Но въображението може да ни служи добре, да си представяме различни неща, които ги нямаме в ежедневието си, но можем да си въобразяваме и по болестен начин. Например, по мегаломанен начин. Така както Хитлер, например, си е въобразявал, че може да бъде владетел на света и да предвожда най-добрата армия, най-чистата раса и да отстрани всички, които не принадлежат към неговата мечта. Така че това е един пример
за това как тези настроения и пориви, които в една или друга степен всички имаме, могат да доведат до големи бедствия, така както сега поне моят прочит на събитията в Америка с тръмпизма, Америка над всичко, което е перефраза или всъщност директна реплика на Deutschland über alles или това, което става с Борис Джонсън в Великобритания, който суспендира парламента и става ръководител на държавата. И виждаме как и тези всъщност традиционни институции в Великобритания, включително кралицата, всъщност е длъжна да се съгласи с него, защото откритата опозиция би създала още по-голям хаос. Така че да видим доколко човечеството може да противостои, например в Великобритания, самите консерватори се противопоставят на Борис Джонсън, да не говорим за неговите политически опоненти, хората протестират. И това е един конфликт и битка, които се водят постоянно. В нашата държава те не са толкова отчетливи и обикновено биват туширани много по-лесно. Дърпате ме за езика, за да ви попитам за нещо друго. Добре, а това не е ли функция на обществото, която самото то възпитава? Културата на поведение на хората, които го управляват. Например. Разбира се, но има развити общества, които... Току-що казахте, че Америка вече не е развито общество с Америка Фърст. По-скоро преминава през различни фази и периоди и става все по-трудно да се противостои. Мисля, че да, вие сте абсолютно прав. Обществото, чрез неговите институции и социални отношения и ценности, би трябвало да може да прави това до голяма степен. Това е цивилизацията. Но също така всеки един от нас има своята индивидуална отговорност и задача да го прави сам за себе си в своите лични граници на отношения. Така че всъщност обществото се състои от индивиди и всеки един от нас е част от обществото и обществото живее в нас. Ние чрез поведението си и чрез стремежа си да управляваме този вид примитивни страсти. Успяваме ли да ги управляваме? Ами аз мога да говоря за себе си. Понякога успявам, понякога не успявам. Но при вас идват и пациенти. Все пак вие помагате на хората да се измъкнат от своите страсти, нали така? Добре, бъдете откровен до края. Това е моята професия. В повечето случаи успявам. Но от една страна моите пациенти имат трудности в този план. От друга страна, те са много мотивирани да се променят. Нещо, което средностатистическия човек в много по-малка степен е мотивиран. А защо мотивацията на съвременния човек е по-ниска според вас? Защо той губи тази могъща сила на мотивацията? Каква е причината? Трудно ми е да отговоря. Не познавам изследвания или така, по друг начин казано, не мога да говоря с факти. А не мислите ли, че той е по-апатичен днес? Определено днешното поведение на младежите и младите хора е по-апатично. Това го наблюдавам чрез хората в моя семейен кръг, чрез студентите, които виждам и на които преподавам в университета и чрез пациентите. Те са доста по-различни от това, което беше нашето поколение. Ние сме едно поколение с вас и поколението на нашите родители. Мисля, че те са по-апатични поради тази илюзия, че много по-лесно могат да се постигат целите. Как добре го казахте. Информацията е на една ръка разстояние, но информацията и осмислянето, и прозрението са две различни неща и за да можеш да постигнеш истинско знание, то трябва да премине през нас, през
червата ни, както казват на английски, за да стане част от нас. А това без мотивация, която е силна и систематична във времето, няма как да се случи. Каква е причината обществото днес да е някакси по-лабилно, отколкото в минали години? Вижте, лидерството е отговора на тези проблеми. Но да кажем, лидерите ни се провалят, в тях е причината. От гледна точка на психологията би било погрешно, защото лидерите са функция на общностите. Искам да поразсъждавате в тази посока. Ще опитам. Общностите произвеждат лидерите. Тоест, каквито са нашите общности, такъв вид лидери можем да излъчим. И такива лидери подкрепяме продължително във времето, за да могат те да предлагат по-добри или по-лоши решения. Тоест, вие ми казвате, че лидерите на всяка една държава са функция на обществата, такива каквито са те в тази минута. И в този период, абсолютно. Да. Така че добрите лидери, разбира се, могат да увлечат обществото, но психоаналитичните изследвания категорично доказват, че лидерите са нещо, което е функция на групата. Тоест, те не са изолирано явление. Ние ги излъчваме и отново ние ги подкрепяме, ние ги сваляме от власт и излъчваме нови. Така че има общества и групи, които излъчват болни лидери поради своите потребности, така както Германия, поради бедността и срама след Ваймарската република, има нужда от възраждане и от лидери, които казват, ние можем да бъдем най-добри в света и затова ги подкрепят. И всъщност, включително и голяма част от културните елити подкрепят нацизма и Хитлер. По същия начин Тръмп, въпреки някои добри политически решения, всъщност е подкрепен от близо половината американци, както и Борис Джонсън е подкрепен горе-долу от половината британци. Но това значи ли, че двете общества боледуват, ако използвам вашата терминология? Мисля, че да. И мисля, че това отново е начина, по който съвременните общества реагират на тези заплахи. Нашето минало и вината от него, тероризма и недобре функциониращите институции. Но днес хората като че ли обичат да се мерят, да се сравняват с силните лидери. И ако аз сега ви кажа, например, че симпатизирам на Джонсън или на Доналд Тръмп, това прави ли ме като тях? Не, разбира се, но има хора, които се идентифицират с тези лидери. Така както аз напоследък покрай един филм, който снимаме за, може би, най-значимата картина, която имаме в Български музей, това е картината Луцифер на Франц фон Штук, един немски символист и представител след това на немския сецесион, Мюнхенския сецесион. Франц фон Штук е много интересен. Той е наречен принцът на художниците от самите немци. И той живее с убеждението, действително, че толкова талантлив, както Леонардо да Винчи. Това всъщност не е така и повечето съвременници не знаят за него. Но той рисува определени картини, които са свързани с германската митология, с бог Вотан, който, между другото, е персонаж и от оперите на Вагнер. Така че той много важни символи излъчва. Оказва се, или поне такива са мненията в момента, че Хитлер харесва точно фон Штук. Точно защото той е изразител на този вид идеали за немските божества, които са над всички божества, които могат да връщат мъртвите и да ги превръщат в живи или да предвождат армия и да завладяват планетата. Така че ето той, например, се идентифицира с този художник и с неговата символика. И то по един начин, по който
който е почти налуден. Той започва да вярва, че е божество. Тук вече има патология. А това, че ние харесваме определени лидери, симпатизираме на определени партии, все още не значи, че сме радикализирани. А не са ли самите общества налудничави вече? Абсолютно. Всяко общество по своята структура е продукт на опита ни като човешка група и общност да овладяваме психотичните ни тревожности и невротичните ни тревожности. Става дума на несъзнавано ниво. Затова създаваме институции, затова създаваме държави, защото от момента, в който излизаме от пещерите и започваме да създаваме човечеството, градове, държави, ние трябва да намерим начини, по които да се конкурираме по неразрушителен начин, без да се убиваме и без, като пожелаем, видим една жена, която е привлекателна, да я изнасилваме. Но тези страсти продължава да ги има. И обществата, чрез своите институции, са тук, за да могат да пречат на това. Вие всъщност ми казвате нещо, което се е превърнало в симптоматика. Правилно ли ви разбирам? Симптоматика на лудото общество, на налудничевото общество. И като че ли няма излизане от него. Надявам се, включително и киното, за което говорите, описва всичко това. Да, но подсказва и някои отговори, които веднъж са на нивото на социалното и също така са на нивото на индивида. Така че аз съм по-скоро умерен оптимист. Несигурността, за която говоря, несъзнаваната тревожност става много по-голяма. А в точно такава несъзнавана тревожност идват и лидерите, за които говорихме, които всъщност завладяват умовете ни и започват да ни манипулират и управляват по-лесно. Лудите, за които говорихме преди малко. Отново е въпрос на общество, според мен, и не само на лидери. Може би един друг фактор, който е много важен, е свързан с интернет и с изкуствения интелект. Сега голямата тревога и всъщност голямата мечта на човечеството, която сигурно ще бъде осъществена под някаква форма и в някаква степен, но големите умове на човечеството плащат милиарди, за да може човешкият мозък и изкуственият интелект да се обединят. И една от визиите е, че ние няма да имаме нужда от тела и ще се реем в космоса и ще общуваме телепатично, така както някои фантасти описват. Нещо, което аз мисля, че също плаши изключително много, както на съзнавано, така и на несъзнавано ниво. Въобще човек ще оцелее ли? Роботите ще ни завладеят ли? Умни, по-добри, нова раса? Може би, знаете ли, може би всички ние сме подвластни на една обща психоза, на една обща мания за това, че не познаваме себе си. И може би не грешим. Ние не познаваме съвременното общество, така както си мислим, че го познаваме. Да, на храма на Делфи пише "Опознай себе си", още преди хилядолетия. Фройд нанася голям удар по мегаломанията на съвременния човек в началото на 20 век, като казва и доказва, че всъщност една голяма част от нашите емоции и желания, всъщност ние не сме наясно с тях. Те са несъзнавани. И трябва доста усилия, за да може човек да опознае и тази си природа и да я приеме. На финала на нашия разговор искам да ви задам един такъв въпрос. Възможно ли е ние, съвременните хора, наистина да открием себе си и да познаем това, какви сме? Вие чакайте, отговорете ми като човек, а не като специалист и експерт.
Аз не мога да ви отговоря като експерт, защото нямам ни най-малка представа дали съвременният човек може да постигне това. Но мисля, че тези, които са мотивирани, могат да направят големи стъпки в тази посока. Мотивацията е това, което всъщност ни движи. Мотивацията, искренността, способността да понасяме тревога, страх, вина от това, което откриваме. Според мен разговора започва сега, но за съжаление той свършва тук и ви благодаря сърдечно за участието. Аз благодаря за поканата.